5 часа чух оглушителен шум, като каза Ру, и викам, къщата падна до нас, сигурно. Бех вече сигурна. Отварям тук вратата, всичко беше в пушеца и не се виждаше нищо какво е станало. Той идва от местото, идва един техник и гледа. Той, даже ядко видях, че е тук и вика, нищо не мога да направя, аз на кой да се оплача. Те нямат план, те са си и така. Аз даже я питах собственичката, имате ли план? Тя каза, ние правихме план в Германия. През нощта скочихме, мислихме, че бомба падна. Детето подскочи, всички се стресирахме. Аз очаквах, предполагах. Защото аз съм му казвал на собственика, тази плоча трябва да стои 20 дена, откак е налейте. Той има химически състав за стягане. Но той вика, ние бързаме и това е. То слабо е бетона горе, звучи. Слабо е бетона, горе има някакъв тухли 20-30 тона. Не може да държи и пада.